Здравейте, аз съм Ники. Аз съм Хриси. Тази година отново сме тук, за да ви запознаем с учебния процес от кухнята, както се казва, на Адива. В момента се намираме в новооткрития филиал на улица Славянска 15, където се работи с деца от 1 до 6 клас. Училищата, с които работи филиала, са 133-то САУ Александър Пушкин и 6-то ОУ Граф Игнатиев. При интерес заповядайте, ние сме убедени, че обстановката ще ви хареса. Просторно, свежо, много зелено. Децата също ще се чувстват комфортно и пълноценно по време на учебния процес тук. Днешната тема, на която ще обърнем повече внимание, е развитието на децата в пети клас. Някои от най-големите трудности, с които петокласниците се сблъскват, са разделяне на познатите предмети на отделни дисциплини, всяка от които има своята специфика и значение. Смяната на класния ръководител и това, че всеки предмет е с отделен учител, който има своите методи и разбирания за преподаването на материала. Различният ритъм, който бива зададен, както и новите изисквания към вече не чак толкова малките деца. А всички тези промени водят до едно друго ниво, което, разбира се, със своите предизвикателства трябва да бъде преодоляно, за да продължат нататък. Нужни са борбеност, усилия, целеустременост и изграждане на една определена самодисциплина по отношение усвояване на материала и неговото следване своевременно. Някои от най-важните качества, които следва да бъдат развити от тук нататък, са постоянството, редовните упражнения върху новите уроци и нека не забравяме организацията. С нея взимането на уроци и писането на домашните става много по-бързо, лесно и почти неусетно. А в пети клас е възможно да се появи една малко по-силна тревожност при учениците относно това дали се справят, защото оценките им могат да претърпят известна промяна и понижение. Вероятно ще има моменти, в които ще се чувстват така, сякаш не се справят толкова добре. Затова ние от Адива сме тук и насреща да помогнем на вашите деца да преминат през този етап по-успешно, по-леко, както и по-уверено. Полагаме големи усилия, за да разясним вече доста по-усложненият учебен материал в пети клас, да предадем допълнителни знания към уроците и да подкрепим представянето на децата. За нас е също толкова важно те да се чувстват разбрани, да усещат, че освен настъпилите промени в предметите, също така и промените в тях самите срещат разбиране. Тук в Адива не само следим за качеството на успеха на децата ви, но също и за тяхното пълноценно развитие. А ние се надяваме да сме ви напомнили колко е важен всеки един етап от тяхното развитие. От нас за сега, довиждане И до скоро!